Здравей, спорт на България! За мен е голяма чест да бъда избран за спортист на годината. За това стоят години изключителни усилия. Нито един момент не съжалявам за тези усилия. Напротив, продължавам с пълни сили, защото пред мен има още много върхове за покоряване. Който не се развива непрекъснато, изостава. Надявам се съм добър пример за всички млади хора, които искат да достигнат своите върхове. Благодаря ви за доверието в мен и за хилядите български знамена, които виждат на трибуните по цял свят. Пожелавам на всички светли коледни празници!